Здравейте хора, аз съм Релар или Иво и днес ще ви покажа първият ми епизод на Clash Royale. Планувал съм да видим дековете, които игра, стратегиите на тези декове, клана и статовете. Мисля и ако остане време да направим 2 vs 2 битка, но не ви гарантирам. Нека започваме. Главният дек, с който игра е Лок, Елит Барбериан, Зап, Рокет, Уизард, Електро Уизард, Принцеса и Скелетън Арми. Главното на този дек е да атакувам с Елит Барберианите, Запа и Лога са за някакви като Скелетън Арми, Гоблин Генг, такива, които могат да ги спрат. Понякога пускам Уизарда за голямата кула и пред него слагам Елит Барберианите, което е доста добре. Опонента ми се панира и взимам кула. Електро Уизарда и Скелетън Армито са за защита, Принцесата е за чип демидж на кулата, а Рокета е за бутане на кулата, ако остане малко на 541 или под 541. Легендарните, както видяхте, са Лок, Електро Уизард, Принцес. Имам още Майнър, Айс Уизард, Инферно Дракон и Лава Хаунд. Имам два дека, които са такива понякога, които играя. Ако се изнервя с този дек и ме мръзне. Единият е Лава Лун дек с Инферно Дракон, комбинация Лава, Инферно, Балун и другите карти са за защита. А другия е 3 Wizard Пека дек. Трите Wizard ги пускам зад кулата. Това става в овертайма и пред тях пеката. Другите карти пак са за защита. И преди малко измислих един дек, който е 2,8 елексир и е ефективен. Направих малко битки и повечето бяха победа. Комбинацията е Майнър и Гоблин Барел, Принцесата за чип демидж, Запа и Лога също са за чип демидж. Ако има нещо, ги пускам за да го спра, а другите карти са за защита. И доста ми хареса този дек и ще го оставя така да видя дали ще го усъвършенствам нещо, ще видим. Клана ми е Tribe SMP, той не е мой, а на Митко Бомбата, както сигурно знаете. В клана съм на 9-то място. Има доста силни, някои даже има и в Challenger 1. Доста донейтват в клана, а за често да не говорим, направиха от 10 за няма и един ден. Сутринта, когато го пуснаха, до вечерта беше готов. Много ми харесва. Не мисля скоро да ливам. Статовете са, може и сами да ги видите. Главните са, че имам 22 679 донейта. Най-много съм достигал 3898 купички, което за сега е трагично, защото в момента съм на 3630 купи. Паднах с около 200 и нещо купи. Сега не мога да се кача. Не знам какво ще правя. И надолу, това вече знаете. Сега ще направим една 2 vs 2 битка, да се падне някакъв опонент, който не е Садър, някакъв такъв Далива, защото ги мраза тези. Опонента ми играе с Royal Giant и Elite Barbarian. Така, сега ще пусна на Принцеса за чип демидж. Пуснахме ги на една кола, което е добре. Сега, Ice Spirit срещу Ice Spirit. Моя Ice Spirit оживя. О, хора, аз игра с грешния дек. Сега го осъзнах. Значи ще направим 2 битки. Сега. Извинявам се, че сега не говоря, но просто когато съм в битка забравям да говоря. Така. Добре стана. Инферно Тауър тук беше добър, защото ме убиха Скелетън Армито. Принцеса за чип демидж. Тя ме е втори левел, не знам колко уби точно. Ice Spirit, но Ice Spirit не ми уби. Така. Пак не уби, 2 Ice Spirit не убиха. Аз съм сбиша лоу. Един майнър тук ще бъде добър. Опа, не удари. Така, пускам това. Гоблин Барела.
Приготвям си зап. Така. Колко луга имат те? Ние имаме 2 луга всъщност. Така. Уизарда умря, не направи почти нищо. Пак принцеса за чип демидж. Така. Извинявам се, че много не говоря. Просто в момента игра и не се разсейвам. Един лук. Не беше доста добре пуснат. Мисля, че ще ни вземат колата. Не. Беше направим това. Майнър. И така гоблин барел. Просто цял да си изхъби луга. Не го изхъби. Принцеса тук да бута така. Стрели. Лук. Давай. Не. Сега ако не пусне Инферно Тауър, го би. Къде го пусках и аз това? Ще загубим. Лайтинга. Така, лайтинг. Сега си защитим. Защитавай се. Инферно. Имат запис. Така. Ако пуснем гоблин барел, тук дали мога, че не ги уби гоблините? Не ги уби, но те сами умряха от кулата. Така. Нека бъдат 2 уизарда. На екзекутора тук ще му пусне един дълъг, така, майна. Така. Инферно Тауър. Не. Къде му е Инферно Тауър? Не мога, защо не го пуска? Изгоряхме. Не сме още. Така. Пускай. Не, електролизата има силен доста. Карахме. Няма да загубим. И сме наравно. Ония Роуджен, къде тръгна там? Няма нищо. Ще направим още една. Тъкмо с моя си дек. Епизода ще стане някъде към 10 минути, което е добре. Така. Да видим сега следващо какви опоненти ще си паднем. Не съм сигурна, че ще има едната на опонентите, затова не го изисквайте от мен. Така, Хок Райдър има опонента. Не опонента, с отборника ми. Така. Знаме, че трябва да Хок Райдъра. Така. Изгоряхме. Изгоряли, ама просто не направихме демидж, пък изхъбихме. Мисля, че всичките уизарди. Миньон хор. Така. Добре. Много добре пусната скелетна армия. Защото не ми я запнаха. Така. Бам. О, мини пека. Така аз нямам какво да пусна. Опонент, пусни нищо. Опонент. Ох, добре. Така, Хок Райдъра. Това Спарки сега. Ако му пусна на Спарки, това електролизър. Кирията ще ме го уби. Не знам какво трябва. Така ще трябва. Убийте. Така. Това беше грешката ни. Не, Инферно Тауър. Което е добре. Инферно Тауър или Инферно Дракон. Да, запнахме го, значи Инферно Дракон. Извинявам се за това. Просто някой беше качил на клип. И трябваше да измина точно сега, по време, докато снимам. По време на клипа. Майнър. Добре. Това един. Добре. Вече на една ракетка.
И мисля си да, но ето ми е грешката, Изхубихме ракета и май фаербол за нищо. Така. Мисля, че ще спечелим тази игра. Опак този филм дрог няма да бяга. Няма да ни взима колата. Да лога, помня, че го изкликнах. Аз го мискликнах, да, ама то удари принцесата, който стана добре. И хора, мисля това да е за този епизод. Очаквайте скоро още един и до виждане.